Значи в моя живот се случиха много неща, но едно, което съм запомнил и ще го запомня за цял живот, е когато се разболях от COVID. Така? На 8 октомври 2020 година приеха ме в болница с много ниска сатурация и просто ми казаха, че трябва да влезна, имам един час живот. Да. Или влизам, или си отивам, да. Влизнах в болницата и изкарват едно младо момче на 27 години, умира и мен ме слагат на неговото място. Лягам на същото легло, без да сменя чаршаф и без, както и да е. Значи, изпадам в кома. След два деня, да, събуждам се, абсолютно нищо, нито помня, нито нищо. За 16 дена в интензивното съм останал с 31 кг. И най-фрапиращо беше, защото докторите ми дадаха 0% живот. Защото тогава беше точно пика на заразата. И когато, защото те, докторите предимно те гледат в ръцете, като отидеш в болницата там, тогава това се беше. И моята съпруга иска да даде със свата 200 евро на доктора. И какво остана нататъка? Доктора отказа парите. Да. Просто отказа, защото вика ми, ще извинявате много, вика обаче и личо има, вика един час живот, няма как вика да ми взема парите. Да. И по това време аз си виждам, значи съновидение, със сигурност съновидение, как някой ме носи, ама толкова леко се чувствам, толкова леко, носи ме до една голяма врата. Да. Тази врата се отваря една силна светлина. Много силна светлина. И гледам светлината и викам, Боже, колко е хубаво, колко е красиво, много красиво място. И се обръщам така с периферията, гледам си тялото, гледам си системата, гледам маската, всичко. Wow. Всичко си гледам. Викам, и просто за секунди си правиш един филм. Да. Викам, чакай, щом си гледам тялото, де-факто аз съм приключил. И при обръщането вече отварят напълно вратата и вече ма взимат навътре. И само казах така, Господи, имам си внучи, имам си деца, искам да се зарадвам още малко, но нека бъде Твоята воля. Да. Аз искам да се остана да си видя децата. Да. И точно по това време аз се събуждам и събарам, викам, Боже, аз не съм ли аз? Тогава почнах вече да олеквам. Направих белодробна омболия. Нямах бял дроб, абсолютно. Аз ставах, значи без бял дроб няма как да диша човек. Да. Аз ставам, отивам на туалетна, махам маската, отивам доктора и да ми казва, какво правиш? Така ми по нужда. Човек, ти нямаш бял дроб, вика, ти трябва да си умрял. Или в кома, вика, ти ставаш, вика и ми казваш, нищо нямаш. Как, вика? Вика, божа работа, му показвам Библия. И почнах да вада с сираци, буквалния смисъл с сираци, да. Бъркам. И повръщаш? Не повръщам. Просто ги фащам и ги изкарвам. Вика, това са на 10 милиона, един вика може да изкарва тези с сираци. Издупам носа, едва до тук, фащам и го изкарвам. Буквално такива парчета с сирена кръв. Майко. Просто при мен и още и още в болницата ми викат чудото. Да. Защото абсолютно 0% живот, никакъв шанс за оцеляване. Да. И аз само виках на доктора, доктор, аз съм добре, Господ е с мене, аз викам, няма да умре. Вика, Иличо, само къде ми вика, не ми казва, че ти си пътник. Да. Обаче аз не се предадах. Аз не се предадах. Да. И ето му тук се да давам свидетелство за това силно нещо, което преживях в моя живот. Аз обвинявах, станах да дам, да искам прошка от Господ, защото обвинявах Господ. Аз за 10 месеца погребах майка ми, погребах баща ми. От COVID, да? Не. Това още от малък.